Здравейте! Днес, 26 октомври, часът е точно 4 сутринта. Намирам се в София и сега след малко ще потегнем за Сливен. Целта е Хайдушки пътеки, където ще се включа в 42 км-овото състезание, което ще започне само след 4 часа. Добро утро! Добро утро! Ох, не съм се забавил много, надявам се. Не. Една минута. Да, няма никакъв проблем. Викам да не ви случайно да съм някъде друга. Не. Опа! Вече се намираме в Сливен. Пътувахме тук 3 часа от София и в момента часът е 7 без 15. Старта е в 8 часа. Ето ранобудни зрители са станали да посрещнат бегачите. Вече е ръкопляска. Събират се тълпи. Това тук е сигурно пешеходната улица. Еуфорията е голяма, нетърпението още по. След малко отиваме на старта да видим какво е положението. Ето, събират си хората. Тошко, който не обича да го интервюират. Но благодарение на него достигнахме до Сливен. Чакаме номерата. И пътя където са много откачено, трябва да е много отговорно да... Нали аз нямам. Успех, момчета. Много здрави. Да, Данчо и... Една котка. Тя без вода. Да. Да въртиме? Да. Успех! Мерси! Няма да казвам какво. Айде! Успех! Айде, Майна, да бачкаме! Ай, малко Сливенските камъни! Айде, сте войводи! Айде, мълчем по граници. Има ли надъхани? Има ли? Има ли луди? Къде са ви ръцете? Да ви видя ръцете! Сега ще потеглим, няма страшно. 160. Да видим. Един месец лежане. Хората движение. О, добре. Как болен? Значи тук не трябва да се подвеждаме по темпото, защото има хора на 13, на 20. Ние като сме на 40 трябва да сме по-бавнички. Това масок. Заедно.
Айде успех! Ето, на 2 километър сме, все още асфалт. Чакаме да дойдат хайдушките пътеки, за които сме чували много. Жекови и Данчо сигурно вече и катерят. Ама и от тук още има гледка вече. Яко. Да. Вече катерим камъните. 4 километър. Усещам как след малко ще прегрее с тази блуза. Да го прецених нещо. Сливам се вида. Започна първото спускане. 6 километър. Тук бобслея. Значи, Айде, добре. много ми се замайва главата. На кой не му се замайва? Опа! Чачи. Бързия влак, няма спиране. Тая инерция 84 кг. Като тръгне. А тук е много интересно. Терена песъклив. Бах ти яката гледка.
Еха! Сливен. Придушки, пътеки. Тук е грандиозно. Ето е Антон. Нямам телефон да го снимам. О! О! Това е бахти на туризъм, О! Как туризъм? Значи на мен нищо не дошло. Явно си спуснал добре. Нямам представа. Давай, давай. Добре казвам. Няма, чудо. Колко си лак до тук, честно. Нещо няма никой. Мисля, съм супер бал. Да. Не, наистина. Това не ми дава акет. Да, има бати байда. Скувърви аз. Значи. Един ме вози тук до Сливен и много лошо кара. И Те измори. да. Еми, това на него е блокет. Пък ти се концентрирал. И аз мисля, всеки като му викам. Мале, честно. В един момент си викам, аз се връщам. Не се. Викам, дано да е стил. Трябва да намалим. Бе. Чекай си. Как си? Това е какво си става, си викам. Той това да го карам, че го чакам. Не се знае. Да. Не, има предизвикателни за връщане. Макар че ти да замениш, че си свободен човек. Не се знае дали няма. Ти да го чакаш. Значи, аз си взех обувки с Грайфер 6 мм, но пак не стига. Конкуренцията отзад. Диша ти във врата. Светите ми. Пробва да диша. Който може да диша, диша. Тук, братче, няма дишане, няма говорене. Трябва, тук нищо се говори. Баба Меца е тук. Хе-хе. Значи има омечки. Да. Те бягат, те бягат. Те били печени.
Тук е лифта. Сега само може да го надбягаме. Трудна работа. Мерси. Като е спрял. Мерси. Като е спрял. Само. Да, като е спрял може. Иначе как е? Добре. Кафе, цигарка, знаеш как е. Да, На такива места. тук си заслужава. Да. Един сандвич не извадим. Да. Да хапнем. Това ще ни остане. Аз целта съм си изпълнил. Преди дизела ще финиширам. Да. Така че няма какво да се напълвам. Друг път може направо да прегледаш кои. Да гледам стартовия списък. И предварително. И само да си купуваш пакет. Да. И казвам ето Иво Андреев. Не финишира, аз финиширах. О, яка горичка. Бегово. Бегаемо трасе. Само че аз лично не мога да бягам. Не, ти снимаш на slow motion. После ще забързаме. Не, е много зле човек. Не знам, защо така. Никаква енергия. Интересно място. Тук е на връхчето. Хората се връщат нетлеч. Мерси. Христо Минков, дами и господа. И почвам да бегам, бате. Насам. Сега какво възстановя? Просто не знам къде ще са следващите 1500 метра. Маркировка. Май наляво. Не. Да. Мерси. Мерси, мерси. Да знам. Мерси много. Това часовника ще навърне. В един момент. Какво яко язовирче. Ще има яка гледка. Ама е стръмно. За асфалтови мишки като мене не е
лесно. Уха! Яко. Интересно. Доста. По-целе с кофите. Е го върха. Той как се казваше? Не знам. Но е върх. Тук е яката работа. Това ли е сипей, бе? Никакъв сипей не е това, бе. Това е... някакво такова. Давай, че ме страх не е. Парзалям се. Ще отнеса всичките, целият чакъл ще го отнеса в Сливен. Ски алпийски дисциплини. Опа! Малко да изпуснем тук маркировката.
Вие, момчета, на маратон ли сте? Не. Доброволци за следващия пункт. Един Захари. Чух, че маратон имало. Да. Тук. Маратон? Да, нещо. Ама не знам колко, 5 км ли е, 10 ли е. Тук сега пак има връхче. После пак надолу, пак връхче. Ги получихме тези пакети за рождения ден. Да. Не. За 20 секунди да изключиш. После ще се бори. А пак да си вземеш някаква чаша и да бягаш. Следете канала на Нестор. Как беше? Нестор Домощиев само. Нестор Домощиев. Може да научите много интересни неща. Специално за горите. Включително и днеска. Да. За това хубав Балкан на изток. Да. Мисля? Уж не работиш. Абе, тук ли сме? Тук Не. горе, Бърках и аз, да, виждам, че. Пуснали са го? Си иска сликата да слезе. Еми аз исках се кача, да. Айде работим. Еми, движи се. Тук е много хубаво. Така да си опънеш едно килимче на пикник. Летящо. Браво, Стивен. Хареса ми. Пак ще дойда, ама на туризъм. Не, че сега е нещо по-различно. Някой си километър. Поредното баирче и поредната гледка към Сливен. Ето и една скала. Почти 1800 метра. Де до тук? Остават още 600. Три часа и 17 минути. Ейте 6, 5, 9. След борчето вясно. Добре. Мерси. и 5 км. 3 часа и половина почти. Тук е едно такова мекишко. Приятно за разходка. Това хумче изглежда безкрайно. Гледка. Вредното спускане тук в листата.
Явно сбъркахме пътя нещо, но се оправихме. Русто жена е машина. Айде, машинки. Движението тук е сериозно. Да. ...28 км. Тук имаше поредица от доста тежки баири. 4 часа и 15 минути от тук. Вода. Аз ще пълня пак ви изхапне. Там не може ли? Може. Дай да го развием и пак да го завием. Да, взима въздух най-вероятно. Ти на кой беше? Сигурно на момичето. Да. Имаш ли още? Трябва да го правим. Аз съм готова. Сол нищо. Аз ще взема и тук капачката само да завия. Мерси. Друго има ли да напълним? Шише не. Добре. Не си пина сега с чашката. Ей там. Не, аз си имам чашка. Ей там. Вода нещо, всичко пълно ли? Аз да нямате вода. Поредната душеватка. След пункта около 30 км. До тук 2250 денивация. Стават още 200 метра и 11 км. Жигнах малко, хапнах 2 лимончета, спих половин литър вода. Сега в корема ми е балон малко, но като я своя ще мине. Надявам се. Да. Здравейте. Тук надолу. Добре.
Здравейте. Шефа, искаш ли един банан с чак? Да, сега се почерпих, тук имаше. Мерси. Хапайте, хапайте. Браво, кой пуска тази музика? Айде, Тони, нагоре! За финал! Аз съм! Айде, тези скачвания, тискайте! Яко надъхваш. Айде, успех! Мерси, мерси. До пирамидката е надолу! Дано. Давайте, вече нямате други култури. Давай да го давай. Някой долу ти се обажда. Последна душеватка. Нещо. Крампички се появиха. Чакам ги да минат. Продължавам. И така. Пълен тежак. Браво! Да, пълен тежак. Айде. Извинявай. Давай, давай. Малко по-напред има вода, ако не се чака, можеш подезеха. Долу в движение. 6-5-9. Стигаш върха и после се връщаш обратно. Супер! Къде е върха? Ето това е върха. Да, ето го знаменцето. Документирай. О, тук има орли. Това са гарване. Красота. Лишояди до преди малко кръжаха лишоядите, беше страхотна гледка. Красота. Супер, благодаря много. Едно магнези, че ще взема наистина. Ще има разшиковане, ако сме ги сложим Ще. водата. Вече съм Сливен. 1 километър от финала. Точко. Раста. Но сме към края. Падания имаме. Браво! Браво, машина! Браво, браво, браво! Браво!
поздравление. Е така. Избутах. Чакай, че аз и така ми е трудно. Аз пада. Мале. Браво за тебе, браво. Николай. Аз след 20 приключи. То аз скрампирах, спирах да се разтривам. Значи си изпирал. Беше... Значи ти си изпирал. Драма. Crazy Rush, браво. Браво, защо не съм мога да стоя на крака на Имаше готини гледки днеска, беше красиво. Това даже на върха на Кутелка се качи горе, снимат. Към сега и да мина двама, трима, голяма работа. Не се бориме за... Яко беше. Беше силно, не бе хубаво и така и се отличава. Ама и жегичка стана после. Аз усещах как тая буза малко ми идваше повече. Не е ли ръкав само? Не, това е буза отдолу. И тази навичаше, тя е бая дебела. Тя видушката е така. Прегрях малко. Пристигнахме в София. Браво на Тодор, нашия шофьор, който преди това пробяга 40 км успешно за 5:50. Да. Аз за 5:40, супер се справихме. Как беше? Ами, карането на колата беше добре, иначе фалитите бяха много. Иначе супер за еднодневно преживяване. Да, значи 4 сутринта сме на по-рано сме станали, в 4 сутринта сме потеглили, 3 часа до Сливен, 6 часа бягане и 3 часа обратно. Не е за препоръчване. Не ви, да, и аз не ви Чак до Сливен препоръчвам. малко повече. Но беше готино. До скоро!